Сега сте бъде ги есейски само кавкаля? Да, а е телефон. Трудно ми е без парни. Да, рано. Ла. Антила съм. Сикля съм, а бачи си рано за Испания. Курва не дикля не? Не. На кременка с долата, джанес? Тихо, хава се на тири на менка с долата.
Aber nicht du, wenn nicht du. Къде тръгна, бе? Извинете! Извинете, госпожо! Извинете, госпожо! Това да ви е познато? Това го извадете от чантата, от как се внимава бе там. А, ваше, няма какво да ровите. Мерси. Действат на хайки. Колко още обрахте днеска, а? Къде са останалите? А? Не, не, моля ви се, само спокойно, защото още дете е мое. Ами, убедете се на полицията. Човека е прав, просто извикайте полиция. На колко години си? Стига, не, спокойно. На колко години си, кажи? Абе, не я гледай така цирка джийка, бе. Учат ги от малки, защо се връзват? Абе, отдали за ваша мара и да е пъща и да си отива. Спокойно, може, моля ви се. Не, вижте, портфейлът мен, аз ви благодаря за това, но предпочитам да не викаме полиция. Просто пусне. Стига. Спри. Де? Спри да се дърпаш, моля те. Тя ще си вземе урок, наистина. Ама какви уроци, бе? Сега пускам и точно след малко ще обере следващата баба, ама такава като вас. Портфела е мой, аз ви казвам да я пуснете. Няма да я пусна, докато не дойде полиция. Ама аз ще извикам полиция заради вас. А, е. Ти на мене ли ще ми викаш полиция, ма? Аз опитвам да ти спася задника, ти да ми викаш полиция. Ами няма нужда, аз ви благодарих вече, няма нужда повече. Ами айде тогава, ти да се опиташ да й помогнеш, а тя да ти плюе в лицето, ай си фирма. Кюфтета искаш ли? И картофи? Кюфтета и картофи. За нас и за пиене. Не знам. Фанта? Фанта. И фанта. Седни някъде, аз сега ще платиш тази. Къде живееш? Приедника от Араш. Васил. Той какъв ти е? Никакъв. А вашите? Къде са? В Плевец. Колко е голям той, Васил? 50 годишен. Там някъде. Той не скоро заминава. Къде? Да ти дам пари да се прибереш при вашите в Плевен. Искаш ли? Не. Защо? Защото не искам. Какво искаш?
момента не мога да говоря. Не, не ти прощавам. На работа съм, не мога да говоря в момента. Ти си много нагъл, бе, човек. Може ти ли беше? Аз не мога. Ти как го правиш? А? Без. Как? След малко трябва да ходя на работа. Колко струва билета до Плевен? Не знам. Идем да го купим заедно, искаш ли? Масиер. Все още не хочете речи. Готовься.